Добре дошли в епизод номер 12, но реално не е баш 12, трябва да е 13, но ще го водя 12 поради причината, че миналият епизод се засне, но аудиото, в смисъл имаше аудио, но нямаше картина, не знам поради каква причина се случи това. Ще гледам повече да не се случва, въпреки че аз нямам какво да направя, защото нямам втори монитор за сега и не мога да гледам дали записа върви както трябва. И заради това ще ме извинявате наистина много. Победихме Монако в Шампионската лига с 2-1, както и Евертън с 2-1. Един от малкото епизоди, в който успяхме да направим само 2 победи. Ама нямам какво да направя. В този епизод матч срещу Кристал Палас, матч срещу Ипсвич, матч срещу Брентфорд. Следващия епизод Брайтън, Бирмингам и Тотнъм Хотспър. Така, нека да фърлим един поглед на класирането. Намираме се за сега на 7-ма позиция. Ама реално точките ни са доста сгъстени и само на 7 точки сме от първите в класирането. Буквално с една победа може да влием в топ 4 за сега, защото както виждаме, примерно Нюкасъл са с матч повече, въпреки че са с една точка отгоре, ако направим победа. Но да, искам да направим една равносметка на топ гол майсторите и топ асистаторите. Виждаме, нямаме изявен топ гол майстор, което означава, че ние ще трябва да направим някакво попълнение. Мартин Одегор, Букайо Сака, нали, с най-много голове, ама това са само 7 гола. Виждаме, имаме 1, 2, 3, 4 футболиста с по 6 гола. Жоржиньо също се включва доста активно явно в голмайсторите. 4 попадения, но за сега, както виждаме, Габриел Мартинели, Букайо Сака и Мартин Одегор с най-добри статистики, защото са участвали в най-много голове. Бенджамин Сеско с абсолютно критично поведение. Даже се чуя дали да ни го пуснем под наем, ама няма смисъл. Като че ли явно няма да го пускаме за сега под наем. Както разбрахте, ще се разделим с двама футболиста от януари месец, именно с Томас Партей, както Габриел Жезус отива под наем и Трозард отива в Нюкасъл Юнайтед. Извинете, не Манчестър Юнайтед. Томас Партей отива в Ман Юнайтед. И направо да се впускаме към първия сблъсък срещу Кристал Палас. Добре дошли на Селхърст парк. Арсенал гостува. Мисля, че Селхърст парк беше, ако не се лъжа, стадиона на Кристал Палас. Надявам се да не го греша. Ще ме простяват. Добре, оставайте. Не мога да говоря. Няма да се науча никога. Кристал Палас посреща Арсенал в техния им дом. Още един лондонски матч. Виждаме, не го знам който е. Извинявайте. За нас са нормалните избрани. Давид Рая, Бен Уайт, Габриел, Салиба, Хато, Деклан Райс, Мартин Одегор, Мерино, Кай Хаверс, Габриел Мартинели, Букайо Сака. Направо няма смисъл да гледам представянето да губя време. Директно се впускаме към сблъсъка. Мартин Одегор успява добре да се справи. Габриел Мартинели на голова позиция и открива резултата. Много красива атака, бих казал. В 12-та минута Габриел Мартинели извежда Арсенал напред в резултата. Много добре отиграна ситуация. Както виждаме, Одегор успя да се справи. На ръба на засадата беше Габриел Мартинели. Даже не съм сигурен кой покри. Защото тази камера, която гледахме... добре, Мари Гехи, ако не се лъжа, там я покри. И абсолютно хладнокръвно изпълнение по земя във ъгъла. 1-0 за Арсенал в 12-та минута, начало на матча. Кай Хаверц 2-0. Още една много красива атака. И още много хладнокръвно изпълнение пак по земя. 24-та минута вече е 2-0 за Арсенал. 1-0. И отново Кай Хаверц, този път вече е 3-0. Втори гол за Кай Хаверц. Първа 32-та минута, като че ли толкова мач за Кристал Палас става пълен кошмар. Одегор. Габриел Мартинели и 4-0. Габриел Мартинели с второ попадение в матча. Първа буквално гол от съблекалнята. 49-та минута. 4-0, по-точно 0-4 на Селхърст парк.
Матета, гол. 59-та минута. Кристал Палас връща едно попадение. Манери. Търси Кай Хаверц, намира го. Удар на Кай Хаверц, 5-1. Хетрик на Кай Хаверц или това, ако не се лъжа, даже ако не е четвърти гол. Четвърти гол за Кай Хаверц в матча. Лерма. Оу. Какво попадение на Лерма извън наказателното поле. Пак допускаме 2 гола. Бенджамин Сеско. Трозард успява много добре да се справи. Леандро Трозард. Удар на Джовани Куенда. Слабо и това е край на матча. В крайна сметка от Селхас Парк, Кристал Палас 2, Арсенал 5. А тази новина изобщо не е хубава. Мартин Одегор е извън с 11-торката ни за 4 месеца, което значи, че до края на януари Мартин Одегор няма да е част от състава. Опа, между другото забрах тотално да отворя представянето, директно започнах матча. Извинете за това. Съставът ни е, разбира се, нормалния. Хато, Райс, Жоржиньо. Защитниците са нормални. Малко в атака има промени. Букао Сака е плеймейкър поради отсъствието на Мартин Одегор. Джовани Куенда на дясното крило, разбира се, на върха на атаката си е Кай Хаверц, който няма как да мръдне оттам. Видим сега, ще има някаква опасна атака. Жоржиньо. Тимбър. Шут на Жоржиньо и това е ъгов удар. Да видим дали ще успеем да се възползваме от ъговия удар. Райс. Центрирането е за Габриел. Не. И отново Давид Рая. Право напред да търси Габриел Мартинели. Той успява да се измъкне. Дълъг пас към Кай Хаверц. Хаверц. На голова позиция Кай Хаверц. Резултата е открит. 1-0 за Арсенал в 56-та момента на контратака. Кай Хаверц. Паса за Мартинели е отличен и гола е на лице. Габриел Мартинели отвоява резултата в 78-та минута. 2-0 за Арсенал. Сеско. За Трозард, който пропуска сам срещу вратаря. Джонсън. Намира Бърнатхед. Пропуски край на матча. В крайна сметка от Теми Рейдс Арсенал без особени проблеми успя да надиграе Ипсвич и да победи с 2-0. Най-накрая суха мрежа за Давид Рая. Добре дошли от стадиона на Брентфорд в поредният и трети и последен Извинете, че ударих микрофона, не знам дали се е чуло. Третият и последен сблъсък от този епизод. Брентфорд посреща Арсенал. В крайна сметка ние сме си избрали отново абсолютно титулярен състав. Букао Сака отново ще играе плеймейкър. На дясното крило пък ще застане Рахим Стърлинг. И това е като цяло, нямаме никакви други проблеми. Не, Бенджамин Сеско на място на Кай Хаверц. Кай Хаверц получава малко и наистина заслужена почивка. Да започваме. Рахим Стърлинг. Жоржиньо. Габриел Мартинели. Началото на матча, 6-та минута, Габриел Мартинели открива резултата. Матео Жоржиньо с много добро подаване, което го изкара на голова позиция. И той между няколко човека успя пак да опъне мрежата. В много добра форма се намира Мартинели, заедно с Кай Хаверц, който този матч е на резервната скамейка. Брилянтен удар, буквално във вратаря, обаче силата
попречи на вратаря на Брентфорд да се намеси. 1-0 за Арсенал в 7-та минута. Отново Сеско, този път гол отбелязва 38 минута. Най-накрая Бенджамин Сеско се отпушва и резултата е 2-0 в 38-та минута. Калафиори за Бенджамин Сеско. Каква хубава и красива атака. За това Бенджамин Сеско го привлякохме, но той не успява да го прави често. Брилянтната му игра с глава наистина е уникална. Центрирането и вижте по какъв начин. От движение във въздуха се хвърли, насочи топката. Не насочи много добре, ама успя да я вкара зад гърба на вратаря. 3-0 в 85-та минута. И край на сблъсъка. В крайна сметка от стадиона на Брентфорд Арсенал успя дойде и взе си 3 точки. С класическия резултат 3-0, по-точно в тази ситуация 0-3 за Арсенал. И така, хора, приключваме този епизод. Преди да го приключвам обаче да ви покажа, изстреляхме се от този епизод. От 6-то място се изстреляхме директно на 3-то. Въпреки че повечето отбори са с кръг по-малко, но Астън Вила няма шанс да ни изместят. С 3 точки ще станат с 37. Ние сме с 39. Разбира се, гоним шампионската титла. Близко сме, не сме много далече от Манчестър Сити. Да погледнем сега и да ви снабдя последната новина за епизода. Официално сме в януари месец, което знаете ли какво означава? Трансферният прозорец е открит. Виждаме сега напускането на Трозард, както предполагам и Лампте напусна. Имаме бюджет от 114 милиона. Това не са малко пари. Ще трябва ни футболист на главна позиция. Не знам. Лавбек. Защото Джорел Хато, още Джорел май беше първото име, не съм сигурно греша. Не е още много опитен, постоянно се измаря, не мога пък да го слагам всеки матч, пък Калафиори още не е не ми вдъхва доверие като за титуляр. Така че поне един лавбек, както и евентуално един нападател. Ама това ще го решим по-към края, защото ако Сеско в момента се връща във форма, нападател няма да ни трябва. Ако имате идея за друг футболист, който е на различна от позициите, които предложих, пишете долу в коментарите, ще прочета всички коментари и чао и до следващия път.